Здравейте! Ще ви покажа схема за синтеза на гликоген. Започваме от субстратът за синтеза, глюкоза, разбира се, която се намира в структурата на гликогена. Глюкозата с ензима хексокиназа или глюкокиназа в черен дроб се превръща в глюкозо-6-фосфат. След това с фосфоглюкомутаза, който е обратим ензим, може да се превръща в глюкозо-1-фосфат. И след това с УДФ пирофосфорилаза се превръща с помощта на УДФ. Два фосфата се отделят и се получава истинския субстрат, който се нарича УДФ глюкоза. Истинския субстрат за синтез на гликоген. Т.е. необходимо е да се извърши фосфорилиране с АТФ. Едно, отново загуба на макроргични връзки и тук, за да се получи активната вече форма на глюкоза, наречена УДФ глюкоза. И от тук нататъка това е субстрата за синтезата на гликоген. Като при синтезата на гликоген се използва едно съединение, което се нарича гликогенин. Това е един зародиш, гликогенин, който има хидроксилна група. И на тази хидроксилна група УДФ глюкозата, така малко по-дълга стрелка ще направя, УДФ глюкозата вече се влиза, като УДФ се отделя и по този начин се гликозилира гликогенина. С една трансфераза става това нещо, т.е. към гликогенина вече има добавена една глюкоза, едно топче, така ще използвам. След което се добавят 7 УДФ глюкози, 7 УДФ глюкози, като УДФ се отцепва от всякъде 7 УДФ-а и гликогенинът вече има няколко глюкози, които са закрепени. Това става автокаталитично. Като така се формира един гликогенов зародиш, с което започва синтезата на гликогена. В различните клетки гликогенина при някои клетки може да се отцепи, други клетки може да остане в центъра на гранулата и да продължи след това действието на основния регулаторен ензим, наречен гликоген синтаза. Гликоген синтазата използва зародиша и след това започва една по една да закрепва глюкозни молекули, но отново от УДФ глюкоза. Отново УДФ глюкозата е субстрата за гликоген синтазата. Така гликоген синтазата си продължава да си закрепва, но само с алфа 1-4 глюкозидни връзки. По този начин закрепва глюкозните молекули. Кой активира гликоген синтазата? Ами тя се активира от инсулин. Инсулинът активира гликоген синтазата. Защото той активира фосфатазите и по този начин тя става активна в нейната дефосфоформа. Само че ние знаем, че гликогенът е разклонена молекула. Тя не може да бъде само линейна. Затова се включва втори ензим. Той по обратният начин на разграждането, той се казва разклоняващ ензим. Този ензим работи последният начин. Хваща няколко глюкозни молекули, 5, 6, 7 глюкозни молекули и ги обръща по този начин, като ги закрепва. Закрепва ги във вътрешността на молекулата и по този начин създава разклонение. Ето по този начин създава разклонение. Като на мястото на разклонението обаче, той закрепва този клон с помощта на алфа-1-6 гликозидни връзки. Така се формира вече разклонение. И гликоген синтазата може да продължи да си работи. Тя може да продължи да захваща следващи молекули. Тук също може да продължи да си закрепва още глюкозни молекули. Представих ви схема за синтеза на гликоген.